Здравейте! Ако искате да не ви притесняват неизвестни номера, следвайте ме. Сега ще ви покажа. Влизаме в контакт. Натискаме трите точки тук. Натискаме блокиране. Натискаме правила за блокиране на обаждане. И даваме тази отметка блокиране на непознати номера. От тук нататък няма да ви притесняват непознати номера. Лайквайте и споделяйте как се получи нещата при вас.